Здравейте, приятели, аз ми е Райан Халфи. Днес ще направя влог, който играе Жужо Лона Би. И Ерхан ще ме снима. Здравейте. И да, той ще ме снима и да започнем. Драж, е така. Сега, това ще е без музика, но съжалявам. Друг път ще го направя вкъщи на тонконите. Малко не го знам, но ще го повторя пак. Виж малко по-наблизо. Това ще бъде всичко от мен. Дано да ви е харесало, дано да ви е харесало танца. И това, кажете бай на Ерхан. Кажи чао. Чао. И това ще бъде всичко от това влог. Дано да ви е харесало. Абонирайте се, харесате видеото ми, дайте палец нагоре. И вижте описанието, което съм написал. И бай-бай.